Завършил съм международно европейско право в Англия, занимавам се с финансови пазари. Най-същественото, което може да намерите в частна езикова гимназия Джордж Байрън е приятелствата и обучението. Нивото на английски, което се изучава в гимназията е много високо, както това ми помогна да отида в Англия и бих препоръчал с две ръце обучението тук. Има и проекти, които са свързани с обучението, с които може да се запознаеш с други хора от държавите, които да подтикват да учиш повече и повече, за да можеш и ти да се развиш и да отидеш в някоя друга държава, ако желаеш. Колкото учители са дошли, са ни показали, са ни научили на нещо ново. Аз изключително много съм доволна от класния ни ръководител, понеже винаги ми помага, когато имам нужда. Напътстваме, дава ми съвети, помага ми, казва ми, че винаги мога и той вярва повече в мен, отколкото аз самата в себе си, което е наистина много зареждащо, много приятно, което е най-важното и най-доброто, което може да даде едно училище за своите ученици. Умеят да комуникират с нас. Наистина са готини, добре подготвени, знаят как да си разпределят материала и да го преподават. Нещата, които харесвам в Джордж Байрън са учителите, учебния процес и самата атмосфера тук, че е по-спокойна, отколкото в други гимназии. Гимназията Джордж Байрън е прекрасно училище, защото имаме много сплотен клас, прекрасни учители, лесно може да се научавате нови неща, да достижавате всичко, което искате в живота. Страхотно е заради обстановката, която предоставя. За мен това е изключително важно. За други хора не мога да говоря в сравнение с другите училища. Имам приятели оттам и знам какво е. За минуси, не знам, на мен наистина ми хареса, иначе щях да се преместя, ако... Уча в това училище също от 3 години и съм много доволна, че реших да дойда точно тук, защото заради това училище всъщност можах да науча и български език, и английски, и немски език. Много се радвам, че попаднах в нашия 10-ти А клас. Въпреки че сме много малко хора, ние сме много сдружен клас. Всъщност има много хубави неща в това училище. Много се радвам, че има много хубави учителите тук, които много ни помагат, защото никога не съм имала толкова добър учител, който ме мотивира да го уча този език. Аз съм завършил випуск 2021 година с изучаване на английски език. Аз се занимавам с IT. Завършил съм Технически университет Варна с паралелка СИТ, софтуерни и интернет технологии. Гимназията ми помогна много да избера професията, която ще се занимавам, защото английският език, както споменах по-рано, е много важна част за ученето на програмиране, защото целият материал е на английски език. Това ми помогна изключително много за обучението ми след училище. На мен ми харесва атмосферата и като свободата. По-спокойно, по-малко ученици, можем да излезем на двора, английски на много високо ниво тук. По-малък е класа и е хубаво от една страна, защото учителя може да обърне внимание на почти всеки. Първо впечатление за това училище определено бяха хората. Атмосферата е такава, че много бързо можеш да се сприятелиш и да опознаеш различни хора, различни характери. Учебната среда е доста добре. Според мен английски език, който учим тук, ще ми помогне много в бъдещето, защото почти навсякъде говорят английски език. Самите учители тук наистина ни потикваха доста сериозно да наблягаме над материалите, които се изучаваха от 8 до 12 клас. Самия начин, на който се преподава тук, ми помогна доста добре да уча и да мога да събера и успеха, който ми се налагаше да вляза в тази паралелка. Както и отношението им наистина беше невероятно с учениците. Тук наистина се обръща много внимание на ученика, пред мен доста повече от местата, където съм бил преди. Най-много ме вдъхновяваше госпожата по английски и директората. Заради тях реално аз стих да уча в Англия. Те ме вдъхновиха, понеже имахме много големи проекти извън държавата, които ни помогна много да видим други държави, да видим други култури, да говорим английския както би трябвало да го говорим и оттам реших и намерих смелостта в себе си да тръгна по чужбина сам. Предимствата на това да си в
тази гимназия е, че учиш главно езици, английски и немски. Учителят, който ни преподава по английски, е много добър. Дава ни даже и по-сложни материали. Ако трябва да се сравнявам с други учители от други училища, английският, поне нашия учител, който на нас ни преподава, е много добър. И той е най-прекрасният учител по английски, който можах да си пожелая. Наистина прекрасно преподава, всички участват в неговите часове, просто защото всички го харесваме. Усеща се седно наистина като приятел, винаги като ти е трудно ще ти намери какво да направиш по-лесно. Ако на мен знам малко по-добре английски, ще ми намери по-трудни задачи, да не ми е скучно. Когато правим някаква практика, смисъл за говоренето, за четенето, за граматики, винаги прави така всички да се усещат комфортно и никога няма да се кара. Наистина, учителите отделят времето, което ни е нужно по предметите, дават различни отделни консултации, помагат ни по различни въпроси, задават ни въпроси, ние също им задаваме въпроси, когато имаме нужда. Има приятелство между учителите и учениците, сработваме се много добре. На мен специално ми харесва метода на преподаване на учителите. Госпожата ни по-английски някакси много добре ни разбира и много добре ни обяснява и преподава. Аз преди имах много проблеми с английски, с ученето на английски и когато тя започна да ми преподава, някак си успях първия път да разбера всичко и ми тръгна и в момента тази година ще ходя на изпит и говоря свободно английски. Нашия клас по английски е може би най-добрият учител, който до сега съм имал. Нямало го едно такова притеснение, защото аз, примерно, в миналата ми гимназия имах едно такова притеснение за оценка и така нататък, едно гадно чувство в стомаха ми. А пък тук го нямам. Със сигурност е по-спокойно. Предимството в Джордж Байрон, хората, че може да срещнеш доста хора, които приличат на тебе, даже ако сте различни, с всички да се отнасяте добре един към друг и да намерите приятели, дори да имате различни интереси. Предимствата, както казах по-рано, са това, че можеш много лесно да си намериш приятели. Тук вярвам, че мога да намеря истинските ми приятели, приятелите, които са за цял живот. Просто са до теб и с теб. Училището има висока летва от къмто образование, което е много важно за родителите и за учениците, понеже щом си дошъл тук, ти не си дошъл просто ей така. Ти си тук, за да научиш нещо ново, за да разбереш материала, който си изпуснал или навак.